Да, благодаря Ви, господин Председател. Уважаема госпожо Министър, уважаеми дами и господа! Това, което казаха колегите, принципно е така. И това, което предлагаме, господин Митев, не е ограничаващо по никакъв начин. Просто търсим заедно тук решение, което да позволи и на финансовия министър да отпусне тези средства. Тъй като в случая по начина, по който ги разписваме в закон или по начина, по който са предложени, на него ще му е много трудно това да бъде извършено и да спази и буквата, и духа на Закона за публичните финанси. Точно за това се води тази дискусия, да разберем, че Народното събрание може да предвижда по всякакви закони, всякакви средства, нали, не конкретно за случая, който си има и своето социално значение, чувствителност, и естествено трябва да намерим това решение, но когато се предвиждат средства по закони, които не са бюджетно обосновани, когато се намесваме в самостоятелни бюджети, без да променяме закона за бюджета на тези самостоятелни бюджети, тогава затрудняваме и изпълнителната власт да свърши това и я затрудняваме да го свърши по един законен и един прозрачен начин. Точно за това си позволих отново да поставя на вашето внимание и въпроса за промените в Закона за публичните финанси. Там е предвиден подобен ред, прочетете ги внимателно и тези дискусии тогава ще намерят своето естествено решение. Благодаря. Благодаря ви, господин Чобанов. Има ли други изказвания, колеги?